Ники, честито за поредното отличие, което получаваш през тази година, но все пак то е във връзка с успеха с националния отбор. Да те върна месец назад, какво е усещането да станеш европейски вице-шампион? Усещането е уникално и това се дължи на нашия труд цяло лято в залата. Мисля, че направихме една доста добра подготовка с момчетите и с всички треньори и затова имаме резултати. Преди това станахте и балкански шампиони. Това означава, че в нашата част на Европа сте най-силният тим, определено. Какво не ви достигна да надделеете над Франция или са доста силни? Ами, според мен, просто те са една идея по-обигран отбор от нас, защото там повечето деца играят, не деца, вече мъже, играят заедно. Ние се събираме единствено само за 3 месеца лятото и мисля, че просто трябва да се обиграем малко повече заедно, това ни достига. Треньора, помогна ли? Миро Живков е селекционер на младежкия тим? Естествено, Миро Живков цяло лято беше с нас, помагаше ни много и накрая също така и помощник треньора Владо Николов също помогна много за този успех. Сега конкретно към Добруджа 07, защото и тук се изявяваш много добре. Как според теб започна отбора през новия сезон и ти как се чувстваш с новите състезатели, защото почти изцяло нов състав събрахте? Аз се чувствам много добре, вече трета година с Добруджа 07. Имаме доста симпатичен отбор. Настроението е много преповдигнато, много ми харесва и имаме и нов треньор Димитър Маринков, който дава всичко от себе си и мисля, че водим един доста добър тренировъчен процес и резултатите за сега бихме като гости Хебър 3-0 и мисля, че и този матч, който предстои утре в Добрич, ще може да си го вземем. През този сезон определено ролята за теб ще бъде още по-сериозна. Предния сезон пое щафетата от Маринков, сега обаче трябва определено да бъдеш един от хората, които да водят отбора. Готов ли си за тази роля? Естествено, че съм готов. Това е доста голям шанс за мен и мисля, че ще мога да се справя. Утре каза, че имате възможности да победите. Все пак всички здрави ли са и готови ли са за сблъсъка с Монтана, който знаем, че е също много сериозен състав? Да, всички са здрави. Днес правим последни тренировки и утре излизаме за победа.